Добър ден на всички! Както знаете, от няколко години използваме така наречения механизъм за обхват, който цели да върне отпаднали деца от училищната система обратно в училищата и да ги задържи там. Днес министър Цоков от Министерството на образованието и науката представи от една страна резултатите от предишните години, които показаха, че за последните 6 години над 50 000 деца са задържани, върнати и задържани в образователната система, така че да могат да продължат образованието си. И също така представи пред новите областни управители, пред другите представители на институциите, които са днеска също с нас, аз ще ги спомена, предстоящите действия, които трябва да бъдат изпълнени не само преди 15 септември, а и след 15 септември, за да може този механизъм да работи максимално ефективно. Тъй като задачата е доста трудна, и в други случаи сме го казвали, необходима е координация между Министерството на образованието и науката, Министерството на здравеопазването, Министерството на вътрешните работи, Агенцията за социално подпомагане, системата за гражданска регистрация и административно обсъждане, Сдружението на общините, техният заместник-председател също е тук, за да покажат какво е необходимо да сформираме като екипи и как тези екипи да работят заедно, за да можем да си свършим работата. Това, което обсъдихме също така, е какъв е графика, така че максимално бързо да бъде получена информация, кои са децата, които предстоят, които подлежат на обхващане, т.е. които трябва да бъдат в училище, и също така графиците, как максимално бързо екипите, стартирайки още от 15 септември, да започнат да обхождат адресите, за да си свършат работата и да там, където е необходимо, да говорят с родителите, да говорят с децата, така че децата максимално бързо след първия учебен ден да бъдат в училище. Знаете, че имаме нови областни управители, затова и те бяха тук днес на тази среща, тъй като координационният механизъм изисква във всяка област съответните институции да направят съответната координация. Среща мина много конструктивно. Благодаря на министър Цоков, защото много така ясно, конкретно обясни какво трябва да бъде свършено. И с това давам думата на него, за да разкаже накратко какво предстои. Да, благодаря, господин министър-председател. Всъщност това, което се случва последните 6 години в рамките на механизма за обхват на децата с риск за отпадали, отпаднали от задължително предучилищно училищно образование, е една нагледна илюстрация на това как институциите могат да работят заедно и то да работят успешно. Защото близо 40% е намалял дела всъщност на отпадналите ученици през тези години и всъщност някъде около 9000 деца годишно трайно остават в образователната система. Министър-председателят спомена тая цифра, над 50 000 деца за 6 години остават трайно в образователната система и това е едно бъдеще за тях, защото и образованието, наред с всичко друго, е бъдеще и за нашите деца, и за България като цяло. Всъщност дискусията бе много конструктивна и от гледна точка на това, че и областни управители, и представители на други институции, Агенция социално подпомагане, ГРАО, всъщност дадоха предложения по отношение както на оптимизиране на дейностите, така и по подобряване на екипната работа на екипите за обхват. Защото цифрата също е внушителна тук. 1223 екипа за обхват включваше представители на различни институции, които работят с определена кауза, а именно бъдещето на нашите деца. Наред с това трябва да кажем, че общо в тези екипи са обхванати над 18 600 човек.
които са както представители на регионалните управления, така и на образователните институции, на Агенция социално подпомагане, на Министерство на вътрешните работи, свързани са също така с други институции, в зависимост от конкретните особености в рамките на местните общности. И разбира се, много важното значение на медиаторите и здравни, образователни, на социалните работници, на помощниците на учителите, които от тази година вече имат, благодарение на решението на Министерски съвет и приемането на редбата за финансиране на образователните институции, вече имат едно устойчиво финансиране в рамките на своята дейност и стават част от педагогическите екипи в отделните детски градини и училища. Това дава възможности да се оптимизира работата през настоящата година, началото на настоящата учебна година. Вече имаме уверение и от Министерството на вътрешните работи и дирекция ГРАО, че всъщност един месец по-рано можем да получим актуалните данни на подлежащите за задължително образование и подготовка предучилищна в детските градини, задължително образование в училищата. Това ще даде възможност на работа по така оптимизирана и бърза работа на директорите на училища, на началници на регионалните управления по отношение на въвеждане на тези данни в информационната система, реализираща механизма, както и прехвърлянето на данни в националната система, електронна система на, нашето казано, на Министерството на образованието и науката. Това от друга страна пък ще позволи самите екипи по обхват да имат по-рано информация за децата в рисковото отпадане или за тези, които се очаква да не започнат учебната година, така че превантивно, може би още от преди на 15 септември и след това вече на място по адреси след 15 септември, след първият учебен ден, да могат екипите по обхват да да посетят адресите, да говорят с родителите, да търсят възможности и по всякакъв начин да мотивират и семейството и общността повече деца да се върнат и да останат в училище. Мисля, че това е много важен национален приоритет, защото именно по този начин ще можем да дадем едно по-устойчиво развитие, както на хората в България, така и възможност за подобряване на качеството на образованието. Благодаря на академик Денков, че той сподели възможности да се така обвърже механизма за обхват с по-добро качество на образованието и даване възможност за така включване в механизма и стратегията за качество на този процент на принадена стойност на всяко училище, така че училищата, които задържат постоянно децата от риск от отпадане и децата от уязвими групи, всъщност да получат и едно по-добро финансиране на базата на това, че са осъществили качествено определени дейности и са върнали и задържали децата в училище. В този смисъл промените, които на практика ще реализираме на базата на правителствената програма в бъдеще, са наистина взаимосвързани и именно с цел да се изгради една по-добра екообразователна, екосоциална система, в която наистина децата, учениците, семействата, общността като цяло, институциите като цяло да бъдат включени и обвързани с проблемите на образованието, защото образованието е бъдещето. Благодаря ви още. Ако имате въпроси. Благодаря ви. Позволете ми да добавя още нещо, което може би е важно. Сутринта, когато мислих какво искам да кажа на откриването на срещата, която се проведе, това, което си дадох сметка е, че това е една от най-благородните задачи, с които трябва да се занимава едно правителство и в същото време една от най-неблагодарните задачи. Така че е много важно да си дадем сметка всички колко е важна и съответно да вложим душа, сърце, усилия, за да може тези деца да бъдат в училище. Второто важно нещо, което искам да спомена, е, че днеска на обсъждането с екипа на Министерство видяхме, че може да се промени постановлението, с което се регламентира дейността на тези механизми за обхват, така че да се прецизират някои срокове и Министерство на образованието пое ангажимента да представи вариант за обществено обсъждане, в който се изтеглят напред тези срокове, които са свързани с конкретната работа на терен на механизмите.
Заповядайте за въпроси. Румен Скрински от BTV. Макар и извън темата, искам да ви попитам за вашата позиция, която да отговорите на разпространеното съобщение на Съвета за електронни медии във връзка с вашата изява вчера. Съвета намира вашите изказвания, цитирам, за недопустими и ги квалифицира като оценки и внушения. Това, което виждам през последните два месеца, че много от проблемите, с които се сблъскваме, са резултат от феномена на широко затворените очи. Крайно време е Съвета за електронни медии да се опита да види какво може да направи, за да се справи с проблемите за дезинформацията, хибридните атаки, неспазване на етичните правила, а не да обяснява какво не може да направи. Те биха могли да инициират дискусия по тази тема, да поканят журналистите, които са свързани с етиката, университетски преподаватели. Има неща, които могат да направят. Така че призива към тях е да погледнат какво могат да направят, а не какво не могат да направят. Други въпроси имате ли? Ако не, благодаря на всички колеги, които бяха днес тук. Да, извинявайте, може ли един въпрос към министър Цоков? Как точно смятате да повишите финансирането, споменахте го? Всъщност с тази промяна в наредбата за финансиране на образователните институции става устойчиво финансирането на образователните медиатори, социалните работници и помощниците на учители. Защото досега те бяха финансирани през образователни проекти, международни и национални програми. Сега те вече ще се финансират от бюджета. Благодарим и на Министерски съвет за предложенията и за това, че бе гласувана измененията в наредбата на Министерството на финансите, както и на парламента, защото депутатите между първо и второ четене успяха да насочат още средства, които ще бъдат отпуснати на социални работници, на помощните на учителя, на още образователни медиатори, за да могат те да се включат вече като част от педагогическите екипи на дадена образователна институция. Така че да не се страхуват, че следващият проектен период или следващата програма няма да има финансиране. От тук нататък те стават част от педагогическата общност като цяло. И много важна, свързана с механизма за обхват. Неправителствена организация, обаче, която се занимава с интеграцията на украинците в България, поиска и техните деца да получават по 300 лева, когато встъпват в училище, някой за първи път, някой са за втора година тук. Ще има ли такава възможност и бихте ли обмислили това нещо? Те не са толкова много тези деца и те да получават тези 300 лева. Благодаря. Както знаете, тези 300 лева се получават с решение на Народното събрание в Закона за бюджета, така че трябва да се промени внимателно какви са законовите основания и дали те могат да се разшири обхвата. Това ще го обсъждаме, ще видим дали за 24-та година ще има такова решение или не. БНТ, имате ли информация тази година, горе-долу колко деца в риск се очаква да има, с които ще работите? Тази информация всъщност ще дойде през този месец и следващия, когато бъдат въведени данните в системите първо през ГРАО и след това в системите на Министерството на образованието и науката, за да видим колко са подлежащи деца, колко деца задължително ще влязат като възраст в детските градини тази година. Особеното, че всъщност механизъм за обхват е насочен към 4 годишни деца, които задължително са в предучените институции. И за това, може би, началото на месец септември вече ще имаме поглед върху това, кои са всички подлежащи, най-общо казвам, деца, за да можем да търсим пък вече на базата на информационната система, кои деца са в риск, защото в риск са деца не само, които тепърва за първ път ще стъпват в образователната система, но които най-вече са в тези уязвими групи и които по някакъв начин в кавички светят червено в нашата информационна система за реализиране на механизма. Така че превантивно, още аз казах и преди малко, още преди началото на
учебната година, отделните образователни институции, координационните звена в областите и екипите за обхват могат да работят към, да насочат своите усилия към тези деца, които, да речем, са отпадали и вторично са върнати в образователната система. И още един въпрос, ако позволите. Продължават родители да казват, че директори на училища не им издават удостоверенията за записани в първи и осми клас деца. Втори, трети и четвърти отпаднаха, но първи и осми продължават. Преди 15 септември те няма как да кандидатстват за помощта. Ами, аз радвам, че тук е директор на Агенция социално подпомагане и в най-бързи срокове, тъй като тя скоро стъпи длъжност, ще изясним този въпрос, за да може да бъде в полза на родителите и на децата. Ами в закона пише, че първи и осми клас задължително трябва да предоставят удостоверенията, но директорите отказват да ги издават, доколко това е редно. Но там има едно положение, че това е след началото на учебната година. Ние просто ще уточним сроковете с нея, за да бъде всичко максимална полза на родителите и на децата. Благодаря. Може ли да кажете кои са най-големите рискови групи за отпадане, т.е. възрастта, в която най-често се отпада от училище, кои са общините, в които светят в червено най-често и с какви проблеми се сблъскват екипите на терен? Академик Денков, вие като министър също бяхте и убеждавахте едно от семейството. Тези деца, които се опитахте да върнете в клас, ходят ли към днешна дата? Запознат ли сте? Благодаря. Да, действително има рискови и възрастови групи и общини. По отношение на, ако погледнете процентите как се движат на деца, които не са в училище, подлежат на този обхват, те са най-малки от към малките деца, 5 годишни, 6 годишни. След това процента спада, т.е. повече, по-голям дял от децата са в училище. И след това отново, когато се отида към 8, 9, 10 клас, процента нараства. Днеска стана дума за прехода от 7 към 8 клас, който е труден за децата. И много често това е свързано и с малцинствените групи, оттам и областите и общините, в които има специфични проблеми, са тези, в които има повече, по-висок дял на тези групи. Днес министър Цоков представи един хубав преглед на това какви са основните причини, поради които отпадат децата. На първо място с много висок процент, над 40%, са причините свързани с липсата на мотивация в родителите и в общността, т.е. тези културни особености. Така че, нали, това го вземаме като изходна позиция, за да видим какво може да се направи. И от тук имаме специален фокус върху медиаторите, специален фокус върху стимулите и наказанията, които могат да се използват. Специален фокус днес обсъждахме върху такива по-нестандартни подходи, като извънкласните дейности, които могат да привлекат децата, за да им бъде по-интересно. А за по-малките деца, включително и възможностите за храна, които се използват в редица случаи. Така че има ясна картина, въпросът е да можем да използваме тази картина максимално, за да привлечем повече деца. По отношение на децата, последната ми информация от края на миналата година е, че двете деца бяха в училище. Ще видим сега на 15 септември, пак ще проверим. Господин премиер, пак, ако позволите по тема извън днешната, ако имате информация, как върви изработването, тъй като очакваше да стане скоро, на управленска механизъм общия между ПП и ГЕРБ. Все пак би трябвало да имате информация като премиер. Да, имам информация. Има подготвен първи вариант на този механизъм. Предоставен е на политическите лидери и доколкото знам го разглеждат. Но това е което мога да кажа. Колко време се очаква да бъде прият? Моля? Колко време се очаква да бъде прият? Не мога да кажа.